Продължаваме втората част на Бизнес Дейли, сменяме темата, преминаваме към едно събитие, което беше през вчерашния ден. Ние ще го коментираме днес, защото е тема, която може да бъде коментирана всеки един ден. Рашид ни гостува, който е създател на Fortis Visio, също така консултант по устойчиво развитие. Здравей, добре дошъл, радвам се, че си тук при нас. Здравейте. Тема, както казах, с сериозен обхват, който може да бъде коментиран буквално всеки възможен ден. Вчерашния ден на Земята естествено провокира медиите. Винаги се сещаме в едни такива моменти, когато има някакъв информационен повод, да коментираме въпроси, които наистина може обаче да се коментират постоянно. Става дума за проблемите на, естествено, на околната среда, естествено в българския контекст, анализирайки ги, те на места са и малко по-задълбочени, отколкото в глобален план. На други места пък, естествено, не сме чак толкова зле, както си мислиме. В този ред на мисли, кои са най-важните теми, които можем да акцентираме, говорейки за проблемите с околната среда? Първо да кажа малко за инициативата, че се честват години и е добре тя да се популяризира все повече, за да може все повече хора да имат някаква информираност и ангажираност по темата. Дебат най-малкото по въпроса. Абсолютно, да се говори по темата повече. Основните проблеми може би трябва да ги разделим на такива, които са в световен мащаб и такива, които са в България. Тези, които в света са определени като проблем, разбира се, са и проблеми в България. Това може да го кажем като качество на атмосферния въздух. Да. Наистина един от много сериозните проблеми. Друг проблем е отпадъците и пластмасата, която в момента става много сериозна тема. Много важна тема, да. И това е хубаво, че се говори все повече и повече. Аз ще добавя една друга, друг проблем, който е в глобален мащаб, и то е благосостоянието на човек. Това е един проблем, който не толкова е екологичен, се коментира, но все пак, понеже касае здравето на хората, имаме сериозен проблем там. Това е достъп до чиста храна, питейна вода, има милиони хора, които нямат достъп. Да. Така че това е един... Ние не го оценяваме в България, тъй като имаме в България със сигурност. Да. Всъщност не е толкова готови в България, ще коментираме и това е и за България. Да. Но в света, естествено, имат просто региони, където това липсва. Също така, тази година акцента, който дават на този международен ден, е загубата на биологично разнообразие. Тоест всичко е насочено към тези застрашени видове. Точно така. Което е добре да се насочим към тях. Често хората не осъзнаваме ролята на видове, които ние не виждаме. И не осъзнаваме каква роля изпълняват те в природата. И тяхното изчезване всъщност какъв ефект има косвен върху нас? Понякога е косвен, понякога е много директен. Някак тези, които са директни, ги осъзнаваме много бързо. Другите косвените ще ги осъзнаем по-късно или дори няма да ги осъзнаем, че е станало заради това нещо, заради изчезването на тези видове. Бърз пример мога да дадам. Пчелите, мисля, че всички са чували. Да. Нали, като вид изчезването им, може би не представлява самото съществуване, бихме казали само мед, но не е това, разбира се, опрашването. Това е, това е сериозен проблем, между другото. Това е много сериозен проблем и много хора го говорят, могат да го разберат. Друг подобен пример би бил, знам, че се говори много за лешояди, когато става дума. Нали, техния ефект, който те имат върху природата, всъщност така наречените санитарни работници в природата. Ако тя ги няма, това ще доведе до много разходи за нашите икономики. Просто защото ще се разпространят много болести и така нататък. Друг пример, бърз мога да дам с прилипите. Видове, които работят през нощта, изяждат, един прилип може да изяде около 1000 комара на час. Нали? Представете си колко много разходи ще има в земеделието, ако тези прилипи просто изчезнат. Така че някои от видовете ние не осъзнаваме тяхната роля и затова продължаваме да се учим. Така че е важно наистина, че акцента именно през тази година беше към тези застрашени и вече изчезващи в тази категория попадащи видове. От тези теми, които избори, всъщност може да ги тръгнем една по една. Тази свързана с въздуха е може би най-дискутираната. Ние включително имаме едно видео, сега ще го пуснат колегите. Няколко графики, съвсем набързо да прегледаме, които ти ни изпрати, върху които имаш желание да акцентираме и позицията на България общо взето в така сериозни проблеми, които наблюдаваме. Ето вижда се видеото сега
можем да покажем, застрашено. Мъсният въздух убива повече от пушенето. Това беше една от графиките, които минаха. Това е от графиките, това е абсолютно. Това се оказва наистина сериозен проблем, нещо, което абсолютно не се дискутира, тъй като пушенето хората го приемат като основния проблем, който може да имаш чисто дихателен. Да. Въздуха бих го разделил на този, който е този, който дишаме навън, и този, който дишаме вътре. Този, който се говори за този въздух, който е вътре в домовете ни, много рядко и в офисите също така рядко говорим, но това е тема, която представите си колко време прекарвате на улицата. Да. Може би средностатически хората, които работят в офиси, прекарват 2-3 часа в работен ден, нали, колко да се предвижва, докато в дома със сигурност или в офиса прекарва много повече време. Така че тук ролята на този въздух, който дишаме навън, и този, който дишаме в офисите, не знаем кой от двата има по-голям. Знаем. Този, да, който в дома е доста по-сериозен. Разбира се, този, който е в дома, също се влияват външни, разбира се. Въздуха се определя един от най-сериозните фактори, които влияят на здравето на човек. На първо място е въздуха, на второ място храната и водата, която пием. Поради това акцентирането през последните години върху качеството на въздуха е доста важно и това е добре. Разбира се, в България имаме много сериозен проблем с въздуха. Една от въпросните графики беше сравнение между, по-скоро показване на Полша и България, които на ниво Европейски съюз са с най-лоши показатели. Да. Това нещо как си го обясняваме и защо така се случва, че България се отчитат най-негативни нива? Ние говорихме преди ефир, да, по-добре да си последен в групата на най-добрите, отколкото да си първи сред по-слабите, нали? Най-образно казано, но това не е успокояващо. Имаше и графики, че минаваме по някакъв начин и градове, като Делфи в Индия, което няма как да е вярно. Най-вероятно има някакъв проблем с методиката, която е използвана, или ние не предоставяме достатъчно данни. Да. Защото един от основните проблеми, който имаме за качеството на въздуха в България, е липсата на информация. Това е първото. Така че който е експерт, нали, да твърди нещо, той е някакви на база на убеждения, а не на реални изследвания и данни. Просто липсват. И в момента се опитваме да съберем все повече и данните. Повече от, и данни. Данните от Министерството на околната среда, или те са твърде. Те са недостатъчни. Те са добре за национално ниво, обаче в отделните градове не са достатъчни. Ако дадем София, работят 4-5 станции до 7. Да. И имаме и такива, които са сръщат. Те са разположени на голямо разстояние една от друга. Има зони, които почти не са обхванати. Ами една такава зона, да, е трафика, примерно Орлов мост, да, имаше едно, да, време там станция автоматично, сега не работи, така че ние не можем да отчетем какво е замърсяването на въздуха там. Поради това сега вече се изграждат нови. София може би ще бъде първият град в България, който ще се изгради локална мрежа. И тогава ще имаме много повече информация и за произхода. Също така говорим за основните източници, които са транспорт и битово отопление, но не сме убедени какъв е процентното им съотношение и не знаем колко ресурс да насочим към отделния проблем. То възможно ли е всъщност да бъде измерено това нещо? Къде идват проблема? И как се случва това измерване? Как се прави диверсифицирането на негативните източници, да, така да се каже? Ами от автомобилите, ако знаем какво е състоянието им, ние ще знаем това нещо, но е известно за всички, че се движат автомобили, които с настоящите закони, то е забранено да се движат. Да. Това са автомобилите, които са им премахнати катализаторите. Да. Това е една мярка, която трябва да се предприеме много успешно. Тя е в момента също по закон е забранено, така че няма никаква причина да не се предприеме. Другия източник е битовото отопление, т.е. ние не знаем кои са домакинствата и какво точно гориво използват. Отново има изследвания в тази посока и ще имаме данни, да, надявам се, много скоро. Но без да знаем това нещо, не можем да сме категорични. Анализ, да. Също така има опасения, че има пренос на въздушни маси от други региони, например, да, от Перник може да има. Така че тук говорим и за взаимодействие между отделните градове, за да може да сме наясно с този проблем. Тоест проблемът е изключително труден за анализиране и така трябва да бъде погледнат от доста гледни точки. От гледна точка на това, ако искаме да знаем пълната картина, да, да. Обаче, ако искаме да предприемем мерки, не толкова, защото са ясни основните замърсители и мерки могат да се предприемат. Какви биха би могли да бъдат мерките, освен, примерно, колите без катализатор, да бъдат глобявани хората или пък да им бъдат, да, отнемани колите и изобщо някакви мерки в това насока?
Отделно по отношение на битовото отопление да бъде забранено горенето на гуми и други неща, които си позволяват, за съжаление, някои хора да горят. Mm-hmm. Освен тези мерки, какво друго? Има ли вариант за насърчителни мерки по някакъв начин хората да бъдат стимулирани, тези, които са редовни платци или да, пък са по-екологични и така нататък? Ами в момента, за съжаление, по-скоро се случва обратното в някои сфери и това е като наследство, което е останало в народопсихологията. Този, който има по-скъпи придобивки, да плаща повече. Да. Пример са автомобилите. Ако си купи човек автомобил, който е Евро 6-7, който замърсява много малко, той плаща 10 пъти, 15 пъти повече, отколкото един много стар автомобил. Факт. Тази промяна започна и ако се сещате миналата година, мисля, че министъра на околна среда направи стъпки в тази, да, много малки стъпки обаче, искаше по-големи, но... Деликатна е темата, политически е деликатна и може би това е една от причините. Да, понеже засяга много хора, които просто не могат да си позволят това. Факт. Нещо. И има мерки, които мога ги наречем, че са, могат да доведат до бавно решаване на този проблем. Има такива, които драстично още от утре могат да решат проблема. Да. Забраняването на въглищата би била една такава мярка, но кой би решил кой да... Кой би си сложил политически главата в турбата? Абсолютно. Да. Или пък автомобилите, това би било нещо много хубаво. Автомобилите, които са стари, примерно Евро 1, 2, 3, да бъдат забранени до 2020 година, да има планово едно за подобна промяна. Да, да. Което отново е много трудно, защото голяма процент от автомобилите са точно в този стандарт. Так. И всъщност въздухът е изключително скъпо удоволствие. Чистия въздух е скъпо удоволствие и ние не можем да си го позволим все още, колкото и да искаме. Нали? А богатите държави успяват ли да си го позволят? Защото и там като че ли картината не е изцяло идеална. Ами, за съжаление, Европа не се справя толкова добре, колкото Япония и САЩ. Те нямат проблем. Япония и САЩ нямат проблем с въздуха. Основната причина, вероятно, е автомобилите и дизеловия автомобил, който толкова е навлезнал в Европа поради ред причини. Да. Беше стимулиран години наред. Ами, абсолютно. И политически беше, даже. И политически беше субсидирана, да, и мисля, че ресурсите, които Европа се е възползвала, има повече дизел, да, в фракцията. Да, да, в смия, да, така че е било по-ефтино, също така, да, економически, затова се е използвало. Сега започват тези промени и вече чуваме за градове, които забраняват навлизането на стари автомобили в градовете си. Да. Това ние в София не съм сигурен, нали, кой може да го направи. Лесно е да се каже, нали, тази мярка е лесно изпълнима. Но да има и такива други мерки, които са не толкова популярни и биха имали отражение. Говорихме за стимулите, които могат да се дадат. Може да се много така нестандартно, но да се затворят улици, които са в централна градска част и там да не минават автомобили. Да, пешеходни повече, пешеходни да зони. Абсолютно, да. Примерно Цар Освободител може да се... Да. Просто трафика от там може да се... Имаше идея преди няколко години, примерно за София, за столицата, улицата Шишман, която, да, по принцип е такова средище по-културно, тя да стане пешеходна. Като цяло централна градска част, ако се освободи от автомобили, би било доста добре. Както и увеличаване обхвата на зоните за паркиране. Да. Синята зона да се разшири, зелената зона. Разбира се, тук с оговорката, че тези събрани пари по някакъв начин средства трябва да се използват за или тази цел. Или поне някакъв процент от тях по-сериозен, да. Да, това е една важна част. Също така, изграждането на нови паркове, което София е изключително зелен град, гледна точка на зеленина, запазването на това нещо и позволяването на крайградските планини да допринесат. Да, план минимум е да запазим това, което имаме. Това е план минимум да запазим това, което имаме, да. Понеже времето лети, аз много искам да насочим и към една от другите теми, които споменава в началото. Става дума за пластмасата, тема, която е много, да, много актуална на ниво Европейски съюз. Актуална тема, която естествено коментира се и у нас. Има отделни инициативи, които по някакъв начин се опитват, частни инициативи най-вече, които се опитват да насочат поглед към тази тема, но така някаква единна стратегия няма. Малко по-разпокъсани са действията. Какви би следвало да бъдат действията по линия на пластмасата и естествено как се решава този проблем, чисто на по-мащабно, на по-високо ниво? Те първо предстоят тези проблеми да ги решаваме, даже ситуацията става малко по-трудна. От миналата година, ако не се лъжа, Китай вече не внася пластмаса от Европа и САЩ, което лесно беше до сега да внесем просто отпадъците си, да, проблемите си към други страни. И така с
колкото и да не е приятно това нещо, мисля, че доста страни ще започнат да изгарят отпадъците си, което всъщност ще повлияе негативно. Връщане на предишната тема за въздуха. Връщане малко на предишната тема. Примерно и Швеция, която е една от най-зелените държави в света, 50% от отпадъците си ги изгарят. Да. Това може би ще бъде едно от решенията, които Европа ще предприеме, която не иска и не е в никакъв случай синхрон с политиките, които стои на хартия, да. Но на практика отпадъците се увеличават. Също отпадъците са много добър индикатор за развитие на една економика. Може да се проследи, да се види, че отпадъците в бедни страни, те са много малко. Да. На единица жител. Да. След това те се увеличават и когато достигнат един пик, когато хората станат достатъчно богати, вече осъзнават, че има нужда от промяна, че това е сериозен проблем и тогава вече започва да намалява. Решенията тогава са по-трудни. Тогава решенията са по-трудни, но пък имаме средства, с които да можем да се справим с това нещо. Така че Европа е в този момент, ние все още не сме, защото още отпадъците, нали, пръстат тяхното количество. Не са чак толкова голяма тема у нас. Не са толкова голяма тема, но те ще започнат да стават все по-голяма тема и ще стават по-скъпо удоволствие. В момента хората просто не плащат достатъчно, не го осъзнават към джоба си, да. Какво коства това нещо, но в момента, в който се увеличи, ще се промени, тогава вече ще осъзнаем. И тези, казахте за тези частните инициативи, които се появяват, те са много важни, защото подсказват на хората едно нещо и то е, че отпадъците са ресурс. И те, събирайки, могат да изкарат пари или да дарят част Абсолютно. От парите си за някаква кауза или просто да видят, че отпадъците носят пари. Буквално в едно изречение за финал, губим ли битката с опазването на околната среда и защо за битката за природата, ако можем така по-мащабно да го опишем? Битки губим много, обаче войната не сме загубили, така че те първо предстоят много битки и аз вярвам, че няма да загубим войната със сигурност, просто това, което се е случило в предишни цивилизации и са довели именно преди това до загуба на войната, този път няма да се случи, просто сме много по-развити като цивилизация. Поне искам да вярвам в това нещо и да работя в тази насока. Благодаря много, гостуване Рашид. Една кратка пауза и след малко са новините по телевизия Европа и Радио Европа, новините сега.